Добро утро от Америка. Сега ще да си вземем багажа, ако е пристигнал. Ето го хотелчето, което ще бацкаме. Хора, днеска е деня, в който тръгваме за София на визово интервю, че са 6:30 и так му излязохме. Запътваме се към летището във Варна и ще видим какво ще се случи днес. Интересен ден ще е пред цяло. Правим едно включване сутрешно. Оня ден си взехме визите, получихме визи, обаче бях много развълнувани и изобщо не се сетих да направя едно включване след посолството. Получихме виза от РАС. Приключението не започна на 6 май, когато тръгнахме към София, откъдето реално ни беше първия полет. Като стигнахме там, имахме време да хапнем и да се направим една последна разходка, като супер случайно се озовахме до шоурума на Ферари, откъдето евентуално някой ден може да направя влог, ако стана американски милионер. Включваме се от летище София, където току-що пристигнахме. Докараха на хотелчето и сега ни дадоха по една закуска, понеже доста рано напуснахме хотела. И предстои да хапнем и да влезем и си оставим багажа. Спали сме около 2 часа, не повече, обаче днес ще е така. И ще стигнем в Америка супер разморени. Правим много бързо включване, само да кажа, че пихме по едно кафе и сега си чакаме самолета. След малко се качваме и тръгваме към Франкфурт. Спал съм само 2 часа, зато мисълта ми изобщо не тече бързо и гладко. Надявам се, че ще го правим малко по-късно. A few moments later. Полетът ни от София до Франкфурт беше 2 часа и половина, след което имахме около 4 часа престой преди 10-часовия ни полет към Денвър, като след него имахме още един последен полет до Билингс, където сме в момента. В момента сме на летището във Франкфурт. Айде Германия, Франкфурт, оригинално! И сме точно до гейта. И сега ще се качваме на самолета за Америка. Летището е огромно. На няколко етажа. Загубихме се няколко пъти, но се оправихме в крайна сметка. И сега вече се запутваме към самолета. И живот и здраве. До вечера ще сме в Америка. Тук съм снимал как се качваме в самолета и едно от хапванията по време на пътуването, като през цялото време просто наблюдах къде се намираме, понеже това ми беше най-интересно. One eternity later. Тук що стигнахме. Слязохме от самолета и сега отиваме да си вземем багажа, евентуално, ако е пристигнал. След 10 часов полет, най-накрая сме в Денвър. Сега отиваме да си вземем багажа, ако е пристигнал. И ще се чакаме следващия полет до Билингс. Ще се включим вече там, евентуално. Day 2. Добро утро от Америка. Так му излязохме от хотелчето. Ето и зад нас е нашето хотелче, в което сме настанени за момента. И часа 7:22. Часа е 7:22, на нас биологичният ни часовник се обърка и спим тогава, когато в България е нощ. Кажи честно. И се събудихме в 5 часа. Е цяло доста объркан режим има в момента, ама то е нормално, ще се оправи до няколко дена. Сега отиваме до една бензиностанция, тук точно срещу хотела, да си купим по едно кафе и отиваме на мисия да търсим Walmart, понеже вчера цял ден валя и не можахме да мръднем. И ще видим какво има в Walmart, и трябва да има всичко. Вземаме си по едно кафе и отиваме на шопинг. Така е някакво интересно по бензиностанциите. Има много машини за кафе. Включително и много видове Starbucks. Значи първото ми впечатление, едно от първите за тук е, че просто няма пешеходци. Няма човек повече животно, отколкото пешеходци. Ние 2 дена обикаляме и няма абсолютно нищо навънка.
Ето сега тук, например, има един приятел, но хора няма. Просто няма. Всеки е с кола. Добро правиш. Намерихме си магазинчето. Walmart, ето го. Сега влизаме да видим кой ще намерим за хапване. 6.5 hours later. Приключихме с пазаруването, напълнихме една количка. Излезли около стотина долара, вече може да покажа после какво точно сме взели. Навънка заваля, докато пазаруваме. То като цяло е грамаден магазин. Много време отне, докато го обиколим целия. И сега се запътваме към хотелчето. После мога да ви покажа какво сме взели. А накрая времето се поуправи и решихме да излезем до хотела, в който ще работим. А тук обстановката е някаква супер готина. Някакви много свежи хотелчета има. И сега ще ви покажа и нашия хотел. Ето го хотелчето, в което чабачкаме. Като цяло е доста голям хотел в сравнение с тия, които сме виждали до сега, ама се надявам да е някаква готина. Предстои да разберем още утре, може би, като се оправим документите. Почваме да бачкаме. Ще видим как е. Пак тук срещу хотела имаме казино, ресторант, още един хотел. И от другата страна имаме Макдоналдс. И още хотелче. Така цялата е някакъв такъв район. Предимно с хотел. И те